Къде е моето бебе? Ай, на мама слънцето! На мама златото! На мама фъстъчето! На мама кикириската! На мама ягодчето! Прекрасно, бебе! Прекрасно беше си! Точно така, много! Къде? Страхотно, бебе! Много хубаво се научи да се смееш! Страхотно си! Страхотно! Зара! Ива спи! А Зара е будна! И това е смешно! Обичам те! И ти мене ме обичаш! Знам, че ме обичаш! Но много хубаво се смееш! Страхотен смях! Браво! Как го научи така този смях? От кой го научи? Браво!